Какво е биткоин? Биткоинът е първата виртуална валута без централен регистър. Биткоините са дигитални монети, които можете да изпращате чрез интернет. В сравнение с други алтернативи, биткоините имат голям брой предимства. Те се предават директно от човек на човек през интернет, без необходимост от банкови транзакции. Това значи много по-ниски такси. Можете да ги използвате във всяка точка на света, без замразяване на сметките ви и без дребен шрифт. Как работи? Биткоините се генерират навсякъде по интернет от всеки с достъп до безплатно приложение, наречено Bitcoin Miner. Майнингът изисква определени усилия за всеки блок от монети. Това количество автоматично се регулира от мрежата, така че биткоините винаги се създават с предвидима скорост. Биткоините се пазят във вашия дигитален портфейл, който е подобен на онлайн банкирането. Когато изпращате и получавате биткоини, се добавя електронен подпис. След няколко минути транзакцията се потвърждава и се добавя или извлича от акаунта ви. Софтуера биткоин е с напълно свободен достъп. Биткоинът променя икономиката така, както интернет промени комуникациите. Чрез биткоин вие имате достъп до световния пазар и шанс да осъществите идеите си. Нека погледнем няколко примера за това как използваме биткоините днес. Можете да закупите видеоигри, подаръци, книги, сървъри, дори домашен любимец. Съществуват няколко битбанки, откъдето можете да си купите биткоини за евро, долари и лева. Биткоините са чудесна възможност вашият малък бизнес или фирма да бъдат забелязани. Не струва нищо да започнете да ги приемате като валута без никакви такси и данъци. Според експерти, този начин на плащане тепърва ще става все по-търсен.